нивото на качество е крайно занижено спрямо цените, за които ние плащаме. А вие какво се опитахте да промените, докато бяхте част от тази агенция и с какво се сблъскахте? В стена буквално ходех и се молех на институциите на АПИ. Няма да забравя как им се молех и ги питах: абе хора, по вашите, вие нямате ли семейства? Бе, те не пътуват ли по тия пътища? Дайте да се хванем. Дайте да видим какво мога да направим. Молих се да измиеме мантинелите, тия неща, които там ги виждам, така наречените светоотразители. Да, се молих да ги измиеме, защото беше в период през зимата, където нищо не се вижда, ти не знаеш дали си на магистрала или не. И това дори не можах да направя. Абсолютно безпомощен човек, вие разбирате ли, съсипах си нервите и сега като го говоря пак трепера, защото толкова безпомощен през живота си не съм се чувствал, както в този период. Само на СМС-и ми идваха къде колко хора са загинали. Един от най-тежките ми периоди в живота беше това. АПИ е докарано до безпомощното състояние само да раздава пари по обществени поръчки, без да може дори да измие едни мантинели. Вие не може да си представите колко са зле нещата.